Съм с пастор Коста Иванов, познаваме се от дълго време, от дълги години. Партньори сме в много неща, много така добри инициативи сме имали и с нашата църква, църквата от град Стара Загора, Апостолски християнски център Живот Слава, също така и с нашата социална организация Рома Десни. Много пъти сме били в предните фронтове за много неща относно за ромската интеграция. И сега отново сме заедно, разбира се, по не много добър повод във връзка с това наводнение в квартала Спарухово. Това всичко, това цялото разрушение до така степен докосна нашите сърца, че няма начин да ни отреагираш хуманитарно, няма начин да ни помогнеш за бедстващите хора. Това, което искам също да кажа е, че много съм впечатлен от неговото служение към обществото, към пострадалите и много да кажа, че се отнася с възходен дух, с добро сърце, с добронамереност към хората, дава им по възможност максимум помощи, служи им, моли се за тях и наистина много така добри отзиви се чува в обществото относно за неговото служение. Много хора се задават въпроса къде е Бог в цялото това нещо, нали? Защо Бог не ни помогна, защо Бог не предотврати това нещо? Ами започвам директно, че Бог е там, където трябва да си и си е там. Но нашето човешко нехайство, това, че ние разрушаваме това, което Бог ни е дал, не го опазваме, не се грижим за това, което Бог ни е поведал, ние ще се теглим последствията. А какво ще кажеш относно за тази незаконна сеч от страна на ромите, понеже много често ромите винаги живеят покрай линиите на градовете, на кварталите и те се пишат до горите и правят тази сеч. Одобряваш ли това нещо? Срещу това съм, не само, че го одобрявам. Срещу това сме. Да, има. Но аз не съм само за това, че ромите влизат с каруци и има незаконна сеч. Но аз съм срещу и законната сеч. Какво значи законна сеч? Влизат 10 тира, тварят кубици дърва и е законна сеч. Така ли? Значи, те не са дървета, което са канали. Да, защото те обвиняват, че ромите преди са отсекли гората и това е било причина за цялото това наводнение. Има го, пак не спорим, има го. Но нека да кажем на една зима колко каруци влизат. Нека да кажем 100 каруци влизат на година. Ами, извинявай, ама един тир влиза и идва с 200 каруци. Те са законната сеч с тировите, които... А какво ще кажеш за това обвинение, че ромите крадат помощите, които се дават на крайно нуждаещите се, за това, че крадат, за това, че са арогантни, за това, че вършат кражби и така нататък. Вижте, това, което вие правите в момента, раздавате консерви, крайни къщи, това никой никъде не го раздава. В момента се раздава само вода и сандвич. Това са помощта. Това ли крадат, не да кажа ромите, хора. Ама вода, в тези жеги над 30 градуса, тя трябва да се на всяко кише се раздава вода безплатно. Тя трябва да се раздава вода безплатно. Това е ужасно да разберем, че водата се спестява и не се раздава свободно. При случай, че има крещяща нужда от вода, защото хората са жадни, хората ни са спали цели нощни. Хората си чистят домовете, улиците, разчистват, дезинфекцират, правят какво ли не. И в край на кращата, когато отиват на пунктовете за помощи, им се отказва или пък се критикуват, или се хулят, или им се подиграват за това, че получават, взимат помощи, които им се полага. И това е буквално е разочароващо от страна на такива медии, които пишат и разпространяват ксенофобски статии. Другото, което искам да те питам, как гледаш изобщо по принцип за ситуацията за тези две дерета, която едното дере помита българската част в квартала Спарухово, а другата ромската част. Каза ми преди малко, че ромската част е пострадала изключително много и 2 дена нямало никаква помощ от страна на местното ръководство, на местните общини. Така ли е? Абсолютно така е.
Но, пак казвам, от страна на медиите просто се свършиха много добре работа. Защото, примерно, и 20 студента от Червен кръст щъкат из целия квартал с празни ръце. Празни ръце. Но те отчитат, че имат присъствие. С празни ръце да го отбележат. И при въпроса дайте нещо, дайте вода, дайте храна. Ами чакаме втори транш, чакаме трети транш. Защото няма първи транш, за втори трети чакаме. Да. Но оказват присъствие. Позовахме се за помощ на хората, които се намират в бедствие, като видяхме по телевизията, че не се дават на ромите, които живеят в този квартал, поради което ги обвиняват, че причината е от тях. Затова се озовахме, за да им дадем, понеже на другите се дава, само на тях не се дава. И ние дойдохме специално за това, защото ние всички сме хора и всеки, който има нужда, би трябвало да му се помогне. Не трябва да се делим между българи, роми, евреи, турци и така нататък. Това е причината да дойдем, да се съберем всичките и да сме сигурни, че ще се даде на хората, които наистина имат нужда. И против съм това, че казва, че ромите само искат да получат помощи. В момента ние сме свидетели и сме част от тази организация. Сестрите и братята, които са с мене, лично са минавали от къща на къща, доброволно са искали от хората и те с цялото сърце са давали всичко това, което сме донесли. Така че аз съм сигурен, че и ромите имат сърца и искат да помогнат на всеки един човек, който е в нужда. Така че нека да не пренебрегваме тези неща и да бъдем солидарни към всеки един. Няма значение дали са роми или българи. И докарал съм зеле, картоф, има жени, които са изпратили консерви, компот, руска салата, каквото са можели. Всеки, който каквото имаше, това е дал. Има ориз, има захар, има спагети, има олио, брашно, има дрехи, има детски дрехи за възрастни, обувки, имаме якета, имаме омекотени органи. Всичко това е събрано в буса и след малко ще го стоварите. Искам само да те запитам, кое е подтикнало хората, църквата в Пазарджик там? Любовта, Христовата любов, която е в сърцето на всеки един. И всички ние сме хора, когато се случат такива неща, явно не животинското, а човешкото в нас излиза. И наистина и стане много обидно поради причината, че казаха, че за едните има, за другите няма и се делим. Аз мисля, че колко са пострадали едните, толкова са пострадали и другите. Всеки е загубил по нещо, дали дете, дали брат, сестра или къща. Няма значение какви са и какви не са. Не само ромите дадоха помощи, а всички хора от селото, които са българи, също дадоха много помощи. От кое село, извинявай? От Братанец. От Братанец, да. Пазарджишко дадоха много помощи. Кой сколкото можеше, по 2, по 1 лев, по 3 лева, по 5 лева. Всеки, който разбира се. Супер! Бог да бъде се, брат.